България продължава да е на челна позиция в Европейския съюз по смъртност на пътя. Защо въпреки мерките, които взимаме, инцидентите нарастват всяка изминала година и как можем да променим неприятната статистика? Мои гости са инспектор Мария Ботева, отдел пътна полиция от Главна дирекция Национална полиция и Росен Рапчев, експерт от Държавна агенция Безопасност на движението по пътищата. Добре дошли! Благодарим! Здравейте! Не особено оптимистично за поредна година до този за миналата година 2019, 17 повече жертви спрямо 2018 година, или говорим за 628 загинали на пътя. Това е една тенденция от година на година. Защо така се получи? Да, за съжаление, това, което статистиката сочи за 2019 година, броят на загиналите участници в движението по пътищата е с 17 повече, а ранените са с 33 повече в сравнение с предходната 2018 година. Много се работи в страната ни по всички направления, които биха могли да повлияят по някакъв начин върху ограничаване на пътно-транспортния травматизъм. Не малко се направи, много остава, разбира се, да се направи. Фактът, че такива са данните от статистиката, сочи, че има какво да се прави от страна на всички институции. Причините се крият, разбира се, на няколко места, няколко са факторите, които влияят. Част от тях са естествено поведението и отговорността на водачите на моторните превозни средства. От друга страна, това като значение за настъпване на травматизма може да бъде оценено като комплексно, освен тяхното отношение към движението изобщо и самото състояние на пътищата, състоянието на цялата околна среда, която по някакъв начин влияе върху възприятията на водача и избора му да направи дадена маневра или да ни я направи, защото статистиката по данните, които сочат в статистиката на Министерството на вътрешните работи, базирани, разбира се, върху установените първоначални данни при посещение на пътно-транспортно происшествие, сочи, че върху водачите се прилага най-голямата отговорност като взето решение за дадено поведение и достигане до пътно-транспортно происшествие. Инспектор Ботева каза, че много се е направило до момента. Можете ли накратко да ми обобщите какво през последните години направихме, за да спасим повече хора на пътя? Аз малко по-мащабно искам да отговоря на въпроса. Наистина последната година имаме ръст по трите отчетни показателя загинали, пътно-транспортни происшествия и ранени. Но последните няколко години, от 2017 година, имаме една тенденция на спад на тези происшествия. Трябва да се отбележи, че миналата година беше изключително натоварена най-вече месец октомври, която имахме 82 загинали при същите 44, мисля, че беше така, 44 за 2018 година, което е почти два пъти от тази бройка. Говорим и това, само за месец октомври. Само за месец октомври, което генерира само в три происшествия в месец октомври, които бяха челни сблъсъци, загинаха 14 човека. Да. Това наистина беше много тежко и много месец, който повлия изключително много и на статистиката. Но нека да кажа и малко по друг начин нещата, тъй като не трябва да сме само негативни. Последните 10 години нашата страна бележи тя е в средните нива от европейските държави, къде по спад на пътно-транспортни происшествия, загинали и тежко ранени. Тренда при тежко ранените е устойчив за цялата 10 годишна тенденция. Така от днеска иначе четох нещо малко по-различно. Сигурно е лаишко да споря с вас. Обаче според една от статистиките, които се тиражира за последните 10 години, целта до 2020, както наша, така и за територията на Европейския съюз. Точно това щях да кажа. Да. Трябваше да намалиме до 2020 година с 50% загиналите спрямо същия период от данните от 2010 година. Целият Европейски съюз не е постигнал тази цел. Реално погледнато, ние сме в средата с около 20% до 2019 година. Има още една година все пак до този период. И това, което се прави в момента с работата на координацията на действията на всичките институции, защото всяка една институция е ангажирана по
безопасност, която е ангажира с безопасността на движение по пътищата, наистина променя своя подход и начин и визия за работа. Както каза и инспектор Ботева, изключително важно е да въздействаме и на поведението на водача, както и на инфраструктурата, която е изключително важна да е щадяща спрямо грешките на водачите. Инспектор Ботева, според вас, кои са най-ключовите промени за последните 10 години, които повлияха на пътно-транспортните произшествия и на които залагаме и за напред да дадат по-добър резултат? В продължение на казаното от господин Рапчев, само бих искала да допълня, че всяка една страна по-своему се опитва да постигне заложените цели, които са в стратегията, като стратегически цели изобщо за европейската ни общност. Така че България наистина имаше няколко години, в които като цяло и 2019 попада, разбира се, в тях, спрямо първоначалния или спрямо пика дори, ние сме в по-ниски граници, т.е. като тенденция през последните години имаме спад на загиналите. Друг е въпросът, че конкретно 2019 година бележи известно повишение, да, спрямо 2018. Но тук мога да кажа, че... Но и това ни поставя на едно от челните места в Европа. Да, това е все пак на милион жители. Тоест, всяка една статистика се залага на някаква основа и спрямо тази основа, разбира се, гледаме едни чисто статистически данни. От друга страна, всяка една държава може да изложи на показ онова, с което е успяла да се пребори или с което и предстои. В нашата страна част от проблемите бяха решени, ако мога така да се изразя, решени с промени в закона за движението по пътищата, които въведоха като едно съвсем модерно средство използването на автоматизирани технически средства и системи за контрол на нарушенията. И в това отношение ние бележим изключително добри резултати. Ако мога също да използвам такива квалификации, нали, като добри или като лоши показатели, че установяваме все повече нарушения, което от една страна е лошо, защото показва колко много нарушители има. От друга страна обаче показва, че използването на техническите средства и системи всъщност бере плодовете на онова, към което се целим, знаеки, че има контрол на пътя, да се опитваме да установяваме тези нарушители, да търсим отговорност от тях, те да я поемат тази отговорност и съответно да ограничим в съответната насока пътно-транспортния травматизъм. Едно от големите постижения в тази насока е, разбира се, увеличаването на броя на автоматизираните технически средства и системи за контрол на скоростта, респективно промените в закона за движението по пътищата, които бяха насочени към неправоспособните водачи, които представляват сами по себе си изключително сериозна причина за недисциплинирано поведение, за причиняване дори на леки пътно-транспортни произшествия, в които разликата в терминологията леки и тежки произшествия е, че при леките говорим за пътно-транспортни произшествия, само с материални щети, при тежки пътно-транспортни произшествия имаме предвид случаи, в които има ранени или загинали хора. Така че в това отношение спрямо неправоспособните, въвеждането на принудителни административни мерки спрямо собственици на автомобили, които предоставят управлението на неправоспособни водачи и съответно изключително крути мерки бяха взети по отношение на управлението на моторни превозни средства след употреба на алкохол или наркотични вещества или техни аналози. Има още доста промени, разбира се, в закона, които за движението по пътищата, които считаме, че се оказват ползотворни, но знаем, че всяка една промяна дава своите резултати не веднага. След приемането има трябва малко време, за да може, разбира се, чрез различни източници на информация, един от които е примерно контрол от страна на пътна полиция, но и участието в такива дискусии и дори без участието на органите на пътна полиция. Фактът, че темата е в центъра на вниманието на цялото обществено внимание, чрез медии, чрез различни форуми, конференции и други подобни, показва, че българинът всъщност наистина се интересува от тази тематика. Опитва се и той да се промени, но ни трябва малко повече време. В подкрепа на това, което каза инспектор Ботева, трябва да обобщим, че наистина безопасността на движението е споделена отговорност от всички. Не може да се акцентираме към една дадена
части, да смятаме, че тя ще повлияе пряко на... А какво казва статистиката? Коя е водещата причина? Няма водеща причина. Те са комплекс от причини. Много са причините, така или иначе анализа, който се прави, то е основата на това, за да се предприемат различни, както и законодателни промени, така и промени в организацията на движението. И все пак, когато говорим за нарушители, има неспазване... Да допълня само, да. Че той е много прав в това отношение, когато приключи едно производство изцяло, когато имаме констатирана смърт или тежко нараняване, резултатът категорично може да бъде изведен само от решението на орган на съдебната власт. А в случая анализите, които се правят, са на база първоначалната статистика при... Да. Посещение на пътно-транспортно происшествие на място. В тези случаи само органите на пътна полиция поемат тази огромна тежест, всъщност да въведат, да вземат решение на мястото на происшествието, кои са основните... Да, и те се определят именно с тази терминология, най-вероятна причина. В този смисъл, това, което и в началото на разговора казах, като основен причинител от всички категории, всички причини за настъпване на происшествие, се определя водачът. На следващо място, разбира се, имаме поведение на пешеходица, което изключително така драстично води след себе си жертви. Там травмите са изключително тежки. При сблъсък между превозно средство, каквото и да е то, и пешеходец, неминуемо травмите за пешеходците са по-тежки. Отделно пътните условия и съответно всички останали, да, техническа неизправност. Има и други, нали, които са по-малко известни на хората. И тук в този аспект, ако продължим разсъжденията, когато се определи, че повече от 95-6% според годината се определя като най-вероятен причинител на произшествието водачът, то тогава, когато се взима решение, кое точно неговата част от неговите действия, част от неговото поведение да бъде изведено като основна причина, то това неминуемо води до взимането на решение да управлява с скорост, която не е съобразена с условията, в които се намира в момента на настъпването на произшествието, взимането на решение за извършване на неправилна маневра или съответно взимането на решение за отнемане на нечие предимство. Като тук бих само отворила една голяма скоба, нещо, което категорично се оценя не само на нашата територия, а от анализаторите на територията на целия Европейски съюз, и експертите от Европейската комисия също акцентират на това разсейването. Тоест, когато ние отнемаме предимството, извинете, на даден участник в движението по пътищата, голяма част от причините за това се дължат на разсейването, като то може да бъде различно. Едно от тях най-популярното, което се тръби навсякъде, е разговарянето по различни мобилни устройства. И тук даже вмятам, че би следвало да обръщаме внимание не само на вината на водачите, които, управлявайки превозното средство, разговарят или се обръщат неволно, за да вземат запалка, цигара или нещо друго, да се гримират или да се бръснат, каквито има случаи вече напоследък, така съвсем, нали, малко за разсейване. Но и пешеходците, които пресичат и то на пешеходна пътека, считайки, че те са стъпили на пешеходната пътека, считат, че не е задължително, че нямат задължение да се огледат. И съответно всички знаем, че ако автомобилът се движи с определена скорост и този пешеходец изскочи на пешеходната пътека, дори да е не внезапно изкачане, а да стъпи просто на пешеходната пътека, автомобилът има спирачен път. И този спирачен път може да се окаже фатален в известна степен с нараняване или с причиняване на смърт на този пешеходец, който, да се върнем на разсейването, примерно разговаря в момента по телефона и изобщо не осъзнава, че пресича платното, че има други участници освен него. И това са всъщност основните моменти, върху които акцентираме в своята превантивна дейност. Тогава да поговорим за грамотността на водачите на пътя и за грамотността на пешеходците след малко. Но така, с глоби по-високи, с контрол, можем ли да увеличим съвестта и грамотността на шофьорите? Разбира се, контрола, това е превантивната функция. Контрола има превантивна функция. Самия контрол, той възпитава с самата санкция и както водача, така и останалите участници в движението.
за да спазват правилата, за да няма хаос по пътищата. Хубавото, което говорихме за пешеходците, защото те са изключително уязвима група от участниците в движението по пътищата, както и слогана за тази година, посланието за 2020 година е на пътят животът е с предимство. Трябва наистина да прецениме, да, когато дори имаме предимство на пешеходната пътека, както каза госпожа Ботева, инспектор Ботева. Пешеходците ще почнат ли да се глобяват? Това е въпросът, защото ние им обясняваме. Те се глобяват да се и в момента. Не е за да се започнат, те и в момента се глобяват със сигурност. Няма да откриваме топлата вода. Проблема е, че не може да сложим до всеки един участник в движението контролен орган. Това е първото. А тук трябва да я направим. Точно за това говорим в момента и сме се събрали да обясним на хората колко е важно и колко е отговорно да си участник в движението. Много важно да отбележим, че наистина последно време самото икономическо развитие на държавата е в възход. Хората работят през това време, те са изключително, стреса при тях е много висок. Хората мислят за работа, за семейни проблеми. В тази връзка те забравят това, че са участници в движението. Дали ще са пътници, ще си сложи колан в автобуса, дали ще е пешеходец, ще говори по телефон или ще си проверява имейла, докато пресича пътното платно. Това нещо може да стане и след 10-15 секунди, след като го е свършил пресичането, за да си сложи слушалки, за да си едно от сетивата му да бъде ограничено, това наистина е фатално, защото ние не може да знаем какво се случва покрай нас. Хората сме наистина, имаме сетива, очи, уши. Нека да ги използваме правилно, за да сме по-неуязвими на пътя. Защото ние си го причиняваме сами. Да, наистина и в анализите, и в статистиката, която имаме, че по вина на пешеходците загиват най-вече от това, че водачите не им дават предимство на пешеходна пътека. Да, така е. Но реално погледнато, ако всеки един гражданин си замисли, че като пешеходец, той трябва да е много по-внимателен, защото е много по-уязвим, защото човешкото тяло е изключително по-уязвимо, отколкото един автомобил. И той, ако тръгне с тази презумпция да пресича на правилните места и по този начин, когато пресича и с неговите деца, да показва на децата и да ги възпитава как трябва да пресичат, а не просто да прави компромис. Да, в момента е червено, няма автомобили, може да пресече, но детето покрай него не може да осъзнае тази причина. И евентуално следващия път, когато е само това дете и ще пресече неправилно и после ще кажем, ето, държавата има проблем. Проблема е и в самите хора. Добре, ние ли сме най-безотговорните хора в Европа, защото в Германия, например, само за последната година автомобилите са се увеличили с 1 милион. Но пътно-транспортните произшествия са спаднали, жертвите са намалели, включително и от страна на пешеходците, а пък една цялостна статистика за последните 10 години в Европейския съюз, от 63 жертви на 1 милион до 40%, извинявам се, до 47 на милион са спаднали. Така, много хубав въпрос ми задахте, защото 1 милион повече превозни средства в Германия, спрямо нашите, които се регистрират в България. Ние не съм сигурен каква е цифрата, но сме на половината от тази, а Германия е много по-голяма държава от България. Да. Искам да ви кажа, че процентно спрямо населението и автомобилите в България също изключително много има регистрирани превозни средства. Но и това, което искам да добавя, трафика е определящ риска за пътно-транспортни произшествия. Тъй като, както казах, че социалните моменти ги има, хората работят, отиват от едно населено място в друго, за да отидат на работа, много се промени и ситуацията с чужденците. Изключително много румънски граждани отиват на екскурзия в Гърция. Те са също през нашата територия минават. Ние сме транзитна държава. Изключително много турски граждани, които живеят в Германия и в цяла Западна Европа, от юни до август пресичат в двете посоки територията на България. Това също оказва изключително голямо отношение към безопасността на движение по пътищата. И заради това смятам, че държавите, основните, които имат много сериозен така спад, те са малко по-крайни държави. Швеция и Норвегия, Финландия, те са крайни държави. Те нямат толкова много транзитен трафик. И в Гърция имат спад. В Гърция имат спад, защото там не мога да говоря точно
точно за Гърция. Вероятно, там имат и икономически, знаете, проблеми. Там имат спад на икономиката. Това означава, че и спад на потреблението на пътя, като път. Също така, в Гърция изключително много инвестираха в пътна инфраструктура. Така е. Което е изключително важно. И за това ние очакваме с нетърпение тол системата да започне да работи, за да може да генерираме някакви стабилни приходи, за да може тази пътна инфраструктура, изключително е важно да се строят магистрали, защото те са най-безопасните пътища, но и трябва и изключително важно да се поддържат в качество и пътищата, които са в момента старите пътища. Кратко прекъсване правим за реклама и след това разговора ни продължава. И с ваше участие, уважаеми зрители, останете с нас. Социална мрежа продължава. 0889-48-03-0889-48-05 са телефоните, на които може да се свържете с нас. Говорим си за инцидентните пътно-транспортните произшествия у нас и мерките, с които бихме могли да подкрепим водачите. И пешеходците също така. Да, връщаме се отново на пешеходците, защото това е една изключително важна част от участниците в движението по пътищата и смея да твърдя, че на второ място, ако може въобще да се говори за класиране или за подреждане, но на второ място са тези хора, които са нарушили по някакъв начин закона за движението по пътищата. Само за миналата година 75 тежки пътно-транспортни произшествия са настъпили поради това, че пешеходец е нарушил закона. Респективно, броят на загиналите хора е 8, а 69 са били ранени. Като тук искам да кажа, това е само ако говорим за нарушение на пешеходеца. Причинено е нарушението от пешеходеца и то е довело до такива загуби на човешки живот или травми, а същевременно изобщо като травматизъм. Загиналите пешеходци за 2019 година са 151 на брой, съответно 123 са били през 2018 година, т.е. ние имаме сериозно измерено в човешки живот е сериозно това покачване от 28 човека. Така че на 1670 са ранените хора през тази година. За щастие, малко по-малко, само са 111. Всъщност, обаче от ранените през 2018 година. Експерт от агенцията ми каза, че над 50 км в час автомобил, който удри пешеходец, шансовете на пешеходеца да оцелее са изключително минимални. Да. Имаме зрител на телефона. Добър ден! Как се казвате и откъде сте? Здравейте, казвам се Христо Радков. Познаваме се и с вас, и с госпожа Ботева, и с господин Рапчев. Здравейте, слушам. Искам да ги попитам. След като поредна година, ако се не лъжа пета, имаме увеличаване с между 30 и 40% на санкциите по пътя. Защо е за миналата година имаме и увеличаване на жертвите? И още един зрител. Благодаря ви за този въпрос. Добър ден. Как се казвате и откъде сте? Лилия Генова съм от София. Нали мене питате? Вас. Вие сте? Да. Става дума, да задавам ли въпроса или е рано? Давайте, директно. Става дума за спирка, площад Орлов мост, която е разположена върху тротуара на Цариградско шосе, точно преди Царевец. На тази спирка спират автобуси 280 и 306 и тролейбуси 4, 5, 8 и 11. Това не е спирка, не е тротуар, а е улица Тупик според Столична община, Комисията за безопасност на движение на колите, не на хората. И това от 20 години пускаме подписки. Още когато Индиго стана, ние сме от тая страна, нали, Индиго беше от другата, че опасност за живота ни. Осъдих вас лично, Столична община, аз чупих си ръката, значи от 11-та до 19-та година, но успях да ги осъда и дори да си взема парите. Но тротуара спирка нито е ремонтиран, нито е подходящ за движение на пешеходци, а в дясно ъгъл доскоро се водеше локално платно.
Значи тротуар с добре, плочки. Добре, какво ни питате конкретно? Въпросът е кой, кога КАТ ще си свърши път на полиция, ще си свърши работата и ще махне пътните знаци, които са незаконни, тъй като тротуара е за движение само на пешеходци. Разбира. А там се движат от коли, бусове, дори тир имаше спрял. Благодаря за въпроса. За първия. На първия въпрос мога да отговоря на господин Радков. Да, наистина, последните три години от пътна полиция постоянно се повишава контрола. Наистина, контрола е, както казах и в началото на предаването, то е превантивна мярка. То е дисциплиниращ фактор. Не е единствената мярка, която може да повлияе върху цялата ситуация много и в помага пътния травматизъм. Но той помага с 100% помага, защото наистина, ако няма контрол, всеки тогава ще прави каквото си иска и ще настъпи пълен хаос. Реално погледнато, наистина, много, много повече са санкциите, но причините са и в, не само в уловените нарушители, а и причините са комплексни, както и в природни условия, така и в инфраструктура, така и в самото поведение на водачите. Сега по отношение да се включа, извинявам се така, че директно започнах без да сте ни дали думата, но съжалявам изключително много за травмите, които са били нанесени на госпожата, която се включи с второто обаждане. Изключително компетентна, очевидно, нали, за всички, толкова много усилия са положени от гражданите, живущи в този район, който тя посочи на столицата. Безспорно обаче тук трябва, за съжаление, не искам да прехвърлям топка, ако мога така съвсем разговорно да използвам този израз, но отговорността за поставянето дори на временната сигнализация е в компетенциите единствено и само и отговорността и компетенцията е на стопанина на пътя, който се явява в случая Столична община и съответно да, наистина, когато се взима решение дали даден участък да бъде с временна организация обезпечен, се взима становището на членовете на съответната комисия и на съвета, но в конкретния случай не точно пътна полиция поставила знаците и не го приемам като критика конкретно единствено и само към пътна полиция, но този, който е отговорен и трябва наистина към него, разбира се, със съдействие ваше и наше, да отнесем отново въпроса към Столична община. Разбира се, в този случай и една от отговорностите, които, приоритетите, които ще работим в Държавната агенция за безопасност на движението по пътищата тази година е точно градската среда, безопасна градска среда и безопасна мобилност. Така или иначе, ние с областните комисии по безопасност на движение изключително тясно сме свързани. Има много сериозно развитие, защото на местно ниво областните комисии по безопасно движение, там са събрани всичките институции на територия, които са запознати с проблемите, както в населените места, така и в извънградските региони. И те наистина могат да вземат решения. И когато граждани, като госпожата, подадат правилно към стопанина на пътя, както каза госпожа инспектор Ботева, правилно въпроса и сигнала, самия стопанин на пътя трябва да вземе отношение по този въпрос. Сега конкретно и отново по нашата тема, доколко техническата изправност на автомобилите има отношение към пътно-транспортните произшествия и тази идея за следене на техническите прегледи през цялото време, доколко значи, би помогнало? Тук е извън компетенциите изобщо на органите на пътна полиция да дадат директно становище и то да бъде меродавно за всички, доколко това следене в реално време трябва да се случи. Това, разбира се, към съответните ведомства би следвало и най-вече изпълнителна агенция автомобилна администрация. Не бягам от въпроса в действителност техническата изправност на превозното средство. Тук много държа да отбележа, че превозни средства са в това число и пътните превозни средства за животинска тяга. Пътни превозни средства са и велосипедите и редица други превозни средства, в това число и ремаркетата. Нали? Ако трябва да дадем отговор на всички тези въпроси по отношение техническата изправност, но за тези, за които се изисква наистина технически преглед в определен
период от време, според вида на превозното средство. Действително, това влияе като цяло. И тук, освен отговорността на водача, който има задължението да премине своето превозно средство, моторно превозно средство на технически преглед и съответно определени пътни превозни средства, респективно и към органите, които имат задължението да проведат този технически преглед съгласно изискванията на закона и на наредбата и респективно при констатиране на технически неисправности, които са категоризирани в три категории, да не се допуска движението на такива превозни средства по пътищата. Разбира се, техническата изправност на превозните средства е изключително важна за безопасността на движението по пътищата. В тази връзка искам да обясня, че освен като техническа изправност на самите автомобили, като част от, и елемент от безопасността, това е естествено и автомобилните гуми, тогава гражданите наистина трябва да преценяват, наистина, че да знаят, първо трябва да знаят, че гумите са това, тази част на автомобила, която осигурява сцепление и контрол над превозното средство. Следователно, правилният избор на гуми, тук не говорим за законова, тук говорим за правилния избор на гумите. Всеки един, който уважава себе си, живота си, трябва да избере наистина правилния избор на гума, да е тя да е изключително стабилна и здрава и да се наистина да влезне и да се поинтересува какво точно представлява износена и стар автомобилна гума и какви са свойствата, когато е стара и когато е нова автомобилната гума. Това всеки един може да си го прегледа и да си прецени вече поведението на самия автомобил на платното задължение. Ако е с по-стари гуми и с по-износени гуми, то естествено, че трябва да намали малко повече скоростта. Това е също изключително важен фактор. Аз може би тук, ако ми позволите да се включа, тъй като сега сме в период, който е с променливо време и може би като една препоръка към водачите, нека да си проверяват по-често изправността на миещите устройства и да подменят перата на чистачките, защото оказва се, че не дали ще вали дъжд или сняг или някаква друга влага се образувала, слана да речем, или роса или нещо друго, защото амплитудите са различни. Виждаме в климатичните условия, в които попадаме през последните дни. Но обърнете внимание, че предният автомобил зацапва нашето предно стъкло. И ако нашето миещо устройство не работи, ние попадаме в условия на тотална невидимост на всичко около себе си. И не ни работи чистачката. Тя замазва допълнително какво се случва с всички нас и с останалите. Това е ето в определени ситуации. Разбира се, и в определени ситуации може да се окаже, че тази техническа неисправност Може да бъде причина дори за смърт. Да продължим с съветите, защото сега следват великденските празници. Знаем засилен трафик в няколко посоки. Как ще се обърнете към водачите за най-често допусканите грешки всяка година по същото време? Разбира се, когато аз казах и в началото на разговора, че интензивният трафик определя повишения риск от възможност да настъпи инцидент. Когато гражданите пътуват в интензивен трафик, единственото, което трябва да спазвате, това е наистина да са отговорни и да не правят най-вече сериозно изпреварването. Маневрата изпреварване се извършва само когато сте сигурни, че наистина по най-бързия начин може и да я завършите. Много често се случва точно по такива празници, когато има дълги колони, водачът на превозно средство предприема изпреварване на повече от един автомобил, което е изключително опасно и неправилно и попада в ситуации, която и може да попадне в ситуация за челен сблъсък. Също така, избора на скоростта и поведението на самия водач, особено през тъмната част на денонощието, е когато няма достатъчна видимост при различни условия, дали ще има засилен дъжд или мъгла, или дори маркировката не е достатъчно добра,
водачът наистина трябва да намали скоростта, не да се съобразява с ограничението, ако той е в момента 50 км и той трябва да се движи точно с 50. Това е препоръчителна максимална скорост. Не е задължително да се движим с тази максимална скорост. Ние трябва да се движим с скорост, която ни позволява по всяко едно време, ако се случи нещо, ние да реагираме и да не попаднем в инцидент. Аз, ако мога така, във връзка с предстоящи празници, да, изобщо организирани други такива тържества, които не знам доколко мога да ги изборя сега всичките. Разбира се, много са, освен великденските празници, предстоят и абитуриентските дни, предстоят и различни полицейски операции, насочени към различни групи участници в движението по пътищата, но попадайки именно в такива празнични дни, които са свързани с традиционни празници или религиозни или национални, ние пътуваме с семействата си. И това е изключително опасно за, както за тези, които са с нас в автомобила, така и за всички останали, които също са с семействата си в своите автомобили или пресичат семейно пешеходната пътека. И препоръчвам просто горещо да имат търпение в тези задръствания, да проявяват толерантност помежду си и наистина, ако се усмихваме малко повече, ще имаме по-позитивно мислене и няма да се изнервяме в задръстванията. Благодаря ви много за това гостуване. Социална мрежа отново утре в 15:30. Следват новините с Десислава Пейчева. Останете с канал 3.